Свръххакерска атака. Внимание, внимание, внимание! Свръххакерска атака. Влязаха в телефона ми и изтрика най-новият ми клип, който се нарича "Здравословен проблем". В него разказах, че съм много сериозно болен, защото ходя по 10 пъти по голяма нужда, много пъти уринирам, вие ме със свят, главата ме боли от време на време, сърцето ме боли, нещата никак не са добре. Не знам какво да правя. Нямам кашлица, не ме боли гърлото, значи нямам коронавирус, но не знам какво имам. Дали са атаки от инициативата на улицата, сигурно са и не знам кой ги подкрепя, нещата никак не са добре. Умолявам да се обърнете към някой добър адвокат, прокурор, към българската полиция, веднага да се обърнете и веднага да се разбере кой ги прави тези неща, кои са хакерите, които влизат в телефона, дали са панамски полицаи, някой, който го прави, да си получи заслуженото, да има някакъв интернационален международен съд, както има такъв наистина, и нека да го спазва. Това е Международният съд в Холандия, в Хага. Нека да си получи всеко заслуженото и има също защита правата на човека. Моля ви, помогнете ми, обърнете се към защита правата на човека и се обърнете към трибунала в Хага. Обичам ви, аз съм Илиян Петров Медев, моля ви за помощ, защото направо съм бесен, не знам какво става, просто може да ми стирят всичките клипове, да нямам нито един клип, нито един спомен. Аз моля за помощ, така че ако наистина има сериозни хора, които знаят български, които са чужденци, нека да ми помогнат. Помогнете ми, обичам ви, Бог да ви благослови. Илиян Петров Медев, който се намирам в момента в град Давид, провинция Чирики, в държавата Панама. Моля ви за помощ, моля ви от сърце, обичам ви, помогнете ви. Това е, благодаря ви. Не са добре неща.